неща, а не Божите неща. За да устоим сила за всеки ден, ние трябва да пребъдваме в Бога. Нужно е Бог винаги да бъде приоритет, винаги да бъде центъра, винаги да бъде наистина центърът в нашия живот и това, което ние го правиме, да правиме слава на нашия Господ Исус Христос. За да устоиш до край, ти е нужна вяра. За да устоим до край е нужно вяра. Вярата е давана на твърда увереност на неща, които казва Божието Слово, не се виждат. Нашата вяра не е във видимите неща, а на невидимите неща. Когато ти казваш за дадена нужда, оставаш за даден човек нужда, ти трябва вече да си повярвала, че това ще го получиш. Амин. С това, което ние предоставяме пред Господа, както